Ще спечелиме. Да, ако вие не си ги спечелим. Тия Кристия са добри, Попо, сега ще ми снайпна една главичка и ще умре. Оу, Браво, Жори. Окей. браво, бе, Жори. Дай една там Окей. има. Ама на нас и отгоре ни стрелят. Хилни се, Жори. Няма с какво. Ето го пред тебе има. Оу, убих един. О, крап. Нок. Крап. Нок О, на... крап. Жори, трябва още един. Да убиеме и после. Айде. О. Ау. Ох, ау, барабал. Виж, ето го е единият човек, където... Оу, нок, знах го. Окей. На къде сте, бе? Крис, аз съм на един... Тири. Стрелят. Аз ако знаеш, че се справите. Браво, Жори. Поредна! Втора! Линка! Бум! Айде, чао.